Здравейте, драги зрители! Днес отново съм аз, Ники, този път вече в ролята си на събеседник на нашия гост Дидо. Здравей, Дидо! Здравейте! Днес Дидо ще ни покаже комплекс от упражнения за рамене. Нещо по-специфично или пак се придържаме към класиката? Общо взето класически упражнения, но аз специално рамото го правя само в един ден, само с корем, евентуално и не винаги, просто защото то расте бавно. И съм забелязал, че при мен си е група, която по-бавно се движи. Добре, да видим, че акцентираш. Да. Добре. Виждам, че го изпълняваш в пълния обем на движението, човек. Пускаш го чак додолу. Аз изпълнявам почти всички движения, при всички упражнения движението е в пълния обем. Много рядко съкращавам обеми и това ми е основно в основен период понякога. Предсъстезателен, абсолютно пълна амплитуда на движението. А това е малко противоречиво, защото хора, които точно са в предсъстезателен период, използват пък по-къса амплитуда за по-бързо напомпване. Явно са по-напред. Явно са по-напред. Добре, харесваме това. Харесваме това, че тялото. Аз усещам по мене, че не мога на максимум да натваря мускула. Той се напомпа, изпълва се за момента с кръв, обаче работата му е малко. Да, значи на мен не ми стига. Основното послание към зрителите, въобще и към хората, които искат да занимават с този спорт, е да разберат, че този спорт е по-скоро индивидуален. Тук няма рецепти. За един работи едно, за друг, други упражнения. Значи първото нещо, което ще кажа, е то е абсолютно задължително. Зрители в фитнес залите има инструктори, слушайте ги. По този начин няма да се контузите и ще си спестите страшно много главоболия по доктор. Това е основата. А оттам насетне, когато всеки направи по 3-4, една година, месеци, говоря, една година, вече ще си слуша тялото и ще прави промени спрямо самия себе си. Благодаря ти много за това. Продължаваме с втора серия на Смит машина. Зад, брат. Значи, Дидо, прави впечатление при тия, че си доста разтегнат в упражненията. Ползваш ли някаква друга специална тренировка за разтягане на сухожилията и стаите? Прави впечатление това нещо? Не, това си е следствие от предишните години тренировки просто. Тренирал съм много дълго карате оттам. Това е ключа. Следващото упражнение, което ще ми покажеш е? С дъмбел. Много хубаво упражнение, разкошно работи. Много хубаво упражнение, разкошно работи мускула, много малко хора го правят. Специално по залите го смятат като смешно, защото аз го правя с 5, максимум 7 кг, а те като видят такива малки тежести, приемат малко несериозно нещата. Това е едно от любимите упражнения на Дореница.
Сега е много приятно упражнение за задно рамо, само че трябва да отидем на лежанката. А да разбирам, че разтварянето страни от наклон, което направи с дъмбила и последно от това упражнение придърпване на кабел към брада, ги изпълняваш в суперседия? Не ги изпълнявам, винаги има почивки между тях. Има почивки между тях. Като тук почивката между сериите е 45 секунди. Защото докато правим едната ръка, другата почива. Това вижда за задно рамо. Да, изпълняваме едно упражнение за задно рамо, ако видя, че почва да изостава, правя две. Тук, в принцип, тази група при доста хора изостава задното рамо. Трудно се прави. Ами защото не го обръщат внимание. То е, да, много голяма грешка. Аз не мисля, че се прави трудно, защото ето позицията на задното рамо. Има го, работи, става. Просто трябва да му се отдели специално внимание. Да, доста хора го приемат. И да не се старае да го правят максимално тежко. Значи повечето изпълняват задното рамо с много тежко и оттам самото рамо то се изолира, защото не може да дръпне тежестта и всички компенсаторно, всички други мускули започват да помагат. И реално погледнато задното рамо не им работи. Да. Благодаря ти, Дидо. Това беше за днес, драги зрители. Желаем ви всичко най-добро, до нови срещи, до следващия път, когато с Дидо ще тренираме ръце. Благодаря ви. Къде ръце? Крака. Крака. Добре. Крака. И да не забравят корема.